Но не го рискува. Добра блокада на Андрей Жеков. Браво на Жеков, браво. Лошо посрещане от наша страна на Теди Салпанов. да, но браво на Жеков. Това така нареченото капанче по-нашему. Единична блокада. Даже имаше двойна, но той щеше да го фане и да беше единична. Така изгради блокадата, затвори диагонал. И тук имаме възможност да рискуваме с силен начален удар. Мартин Пенев. Сега може би е Преди момент това имаше грешка на Милушев. Да видим какво ще избере Пенев. Средна сила. И оттам... Добра блокада, втори път. Андрей Жеков и Христо Цветанов. Някаква намеса на съдята ли? Какво? Може би топката не падна на земята, ще удари в крака на Торес. Затова претендират испанците. Да видим какво ще каже съдията. Само да не е спорна топка. Не, точката е за нас. Да, точка. Така, точка за България. Сега вече 28-27. Мартин дали ще рискува сега? Не съм. Не. Да, средно. Добре, сега трябва да бъде... Това вече е гейм за България. Гейм за България, браво. С 29-27 взимаме втория гейм и изравняваме резултата 1-1. Да кажа, преборихме се. Страхотна блокада. Има нужда като че ли Мартин Пенев малко повече самочувствие, а то ще дойде с участието в мачове, защото той на практика в този отбор попадна този сезон. Миналата година не беше в списъка. Това е момче... За мен това беше грешка, защото той беше в основния състав в Техеран, когато завоюваха тези момчета, които играят днеска. И мисля, че трябваше до сега да бъде включен в отбора и щеше да, може би, да придобие по-голямо самочувствие. И дано... На поста, на който играе, трудно ще се пребори в голямата конкуренция, но пък трябва да играе, за да може да поддържа нивото, което има. Аз пак казвам, ако Пламен Константинов се откаже, това ще бъде, може би, неговия заместник. И дано да успея да се преборя да замени в Пекин. Оттам идва и самочувствие, така като играе силни мачове. Тежка е задачата на Мартин Стоев. Когато нямаш е лошо, пък когато имаш повечко, още по-лошо. Защото... Да, но е хубаво, когато имаш по-голям избор.